Здравейте! Намирам се в дизайнерски обзаведен апартамент на улица Марин Дринов, престижния район Докторски паметник. Това е дневната трапезарна част. Апартамент с южно изложение, което има прекрасни гледки на Витоша планина. Кухненският бокс е отделен. Това е кухненският бокс, който е отделен. След това от дневния тракт преминаваме към спалня. Това е основната баня с тоалетна. След това влизаме в детската спалня. Имаме складово помещение с мокро. И след това остава родителската спалня. Апартамент с обща площ 106 квадратни метра.